Привет от CatPoint. Днес ще разгледаме програмата InfraWorks и как може да правим различни варианти в нея. Вариантите се наричат Proposal в InfraWorks и се намират в секцията Manage. Ето тук има един падащ списък с различните варианти. Принципно, когато изберем дадена територия, да я свалим от облака на Autodesk, нали, изберем си някаква територия, където ще развиваме нашия модел, всъщност получаваме един Master Proposal, в който Master Proposal, ето от секцията Manage Data Sources, ние получаваме първо, нали, терена. Върху този терен са добавени такива Ground Imagery, нали, такива снимки, които всъщност ние като го разглеждаме, виждаме, че снимките са залепени за съответната геометрия на терена. Може да имаме различни сгради в населените места, различни улици, водни площи и така нататък, което пристига в една такава структура от Proposal модела Master. Допълнително ние може да си направим такива допълнителни Proposal елементи, Proposal модели, в които да добавяме допълнителна геометрия. Примерно направил съм Civil Corridor Proposal, в който съм добавил Civil 3D оси, или съответно коридорни обекти, и допълнително съм разкрасил картинката, като съм добавил коли, добавил съм озеленяване, сигнализация, различни мантинели, нали, такива предпазни огради. Добавил съм също така пътни знаци. Добавил съм пътна маркировка, нали, ето тези стрелки и така нататък. Така че всъщност в този Proposal, който е създаден Civil Corridor, имаме допълнителни обекти, които са в структурата. Примерно добавил съм допълнителни сгради. Добавил съм допълнителен път, който идва от Civil 3D. Добавил съм допълнителен терен, който всъщност е заснетия терен от геодезията, тъй като не искам да разчитам на стандартния терен, който идва от Master, нали, който все пак е натоварен с някаква грешка. Бих искал да вмъкна измерената геодезия и да я обединя с нали, този терен. Тоест, тук отстрани да бъде терена, който ми дава InfraWorks, но в рамките на мястото, където е нашия модел, искам да използвам, нали, точната геодезия. Така че в този Proposal, този вариант, който съм нарекал Civil Corridors, аз съм добавил допълнителна геометрия. Бих могъл обаче да добавям още варианти. Не е задължително да имаме само два варианта. Примерно, ако сега в момента се обсъжда, да кажем, на ето този коридор, на ето този мост, да се направи по-добра мантинела, бих могъл да го направя в този вариант Civil Corridor, обаче ако после се върна обратно стария вариант, трябва да го преправям наново. Тук много по-удобно е да си създам собствен вариант. Примерно, да кажем, бих искал да добавя нов Proposal, който да бъде примерно Safer, да кажем, Barrier, нали, с по-стабилна ограда, нали, по-стабилна предпазна ограда. Автоматично, понеже съм стартирал от този Proposal, който е Civil Corridors, самия Proposal, който се нарича Safer Barrier, ще бъде едно към едно като Civil Corridors, но от тук нататък вече мога да променям този вариант. Мога да отида и да кажа, бих искал тук тази предпазна ограда, всъщност да не е такава единична предпазна ограда, ами примерно да бъде такава тройна предпазна ограда. Тя се завъртя наобратно, ще я задам да бъде на 180 градуса, нали, съответно да гледа в тази посока, и съответно от другата страна отново мога да задам да бъде, нали, тройната ограда, отново е завъртяна наобратно, тук пък ще е с 0, така че да гледа в ето тази посока.
И сега, общо взето, нали, имам нов вариант, в който значително по-стабилна ограда, така че ако нещо стане, нали, с превозното средство, то да не падне долу, нали, на другия път, ами да си остане в това положение. Но винаги, нали, мога, нали, ако нещо стане, винаги може да се върнем на предишното, на предишния вариант. Нали, да кажа, бих искал да върна предишния вариант и ето го, той е запазен, предишния вариант. Нещото, което е интересно, е, че независимо на кой вариант ние се намираме, променят се само обектите, които ние добавяме като външни обекти, нали, от CV, от 3D, от Revit и така нататък, и обектите, инфралърските обекти, които ние прилагаме тук, това са оградите, колите, озеленяването и така нататък. Това се променя за всеки един от вариантите, т.е. за всеки един отделен вариант, това е обект на съответния вариант, обаче не се променят букмарките. Букмарките са различни гледни точки, които ние може да имаме в дадения проект. Тоест, ако разгледам този букмарк, който е номер 6, виждам, нали, оградата, съответно този номер 6 букмарк важи автоматично и за другия пропозал, и за другия вариант, който е с старата ограда, която е с единичната маркировка. Също така, освен букмаркс, важат и филмчета, които ние сме правили в Present Chair секцията. Тоест, ако отида на Storyboard Creator, ще видя, че тук имам две филмчета, които съм правил, които съм ги правил за Civil Corridors, обаче по същия начин мога да включа Safer Barrier варианта и всъщност тия филмчета ще важат едновременно и за този, и за този вариант. Така че мога да пусна, примерно, ще го стартирам от самото начало, мога да пусна, нали, съответно филмчето, което да извърти вече спрямо новия вариант. Разбира се, ако новия вариант е такава геометрията, че това филмче, примерно, мина и се ударя в новата ограда, нали, примерно тя стане по-висока, а пък филмчето мина отново, мога да направя още един филм, който да съответства на, съответно, на този проползъл, който ще важи и за другите проползъли, обаче просто ще знам, че ще го стартирам само когато нали, съм включил съответния проползъл. Така че по принцип всички видеа и всички изгледи важат независимо от това кой проползъл е текущ в съответния момент. И също така още един вариант, т.е. ако, нали, тук добавяме ние варианти, има възможност в секцията Manage, имаме бутонче, което е за Proposals. В това бутонче Proposals ни се включва един диалогов прозорец, в който диалогов прозорец ние може да добавяме и съответно може да изтриваме нали, такива зададени пропозали. Примерно, ако реша този Safer Barrier, нали, да го изтрия, или пък примерно него го приемам за валиден, бих искал тогава Civil Corridor, този, който е предишния, искам да го изтрия, мога да застана върху съответно Civil Corridors, да му дам, нали, хикс бутончето, че ще го изтриваме. И всъщност сега в момента ще имам два proposal варианта. Единия ще е Master, а другия ще е Safer Barrier. И всъщност от тук нататък вече ще имам само стабилната бариера, която остана в нашия модел. Така че по този начин ние може да правим различни варианти в InfraWorks и да сме сигурни, че, нали, Bookmarks и съответните презентации, нали, тези така наречени storyboard, нали, видеа, които ни представят модела по един много, много интересен начин, ние сме сигурни, че можем да ги имаме за който иде пропозал, който ние създаваме. Това е, което исках да ви покажа за пропозал в InfraWorks. Надявам се да е било полезно за вас и да го използвате в вашата практика. Благодаря!